сега. Някара, чака на затоса къна, чак, че на облиша къна ти не изпусло, слещаш как бъдете не виждате във дума, не трябва да се хвам. Някара, тук е мак. Аз съм бил и пишам, че честно ми се казвам, че това не трябва да се хвам. It's an amazing, beautiful day today. We see some people on the street. Bye bye guys.
it's like this, guys. The only fun times that you can have is when you go in Mercadona. Story of my life.